е вярно! Стана случайно! Ами, да, на нея не се получават. Вижте на мен как ми се получават всички. Запукна! Ще ме удари! Ще ме удари! Не мога да, моля. Сега ти пукай. Да пукам. Ау! Тея! Гледай, ей сега. Давай. Гледай, Моето по-добре се получава. Гледай, ей сега, ей сега. Балоните не те обичат. Обичат не, аз съм ги купила. Ето сега. Не стана! Моето са по-добре. Стана. Дай ми аз. Аз не ще го изпия. После отнеше за балони. Айде. Презукаш ли ма? Да. Не. Дай. Тея! Тея ще го разлим. Тея само ще го разлим. Тея! Да, лошо. Вижте, при мен по-добре се получава. Идиотка. Пукла. Колкото добре се получава. При тея нищо не става, защото не може да прави балони. Гледай! Аз съм по-добре. Последен